Здравейте, аз съм Ники и вие гледате канала Board the Game. След като ви представихме процесите в Рома, развитието на проекта воден от фамилия Фридкин и менеджера Жозе Мауриньо, в този епизод решихме да направим едно наглед обикновено, скромно, но се надявам и показателно сравнение за състоянието на Милан, Интер и Ювентус за началото на новия сезон в серия, за да опитаме да дадем отговора на въпроса кой стартира първенството като фаворит, защото все пак това са трите основни претендента, трите основни фаворита на букмейкъри, анализатори, експерти, а мисля и на голяма част от привържениците. От гледна точка на селекция, широчина на състава, баланс на състава, кой трябва да пазарувате първа още нови попълнения и кой вече е приключил с селекцията си, плюсовете на тримата треньори и накрая по традиция ще очертаем и някои съмнения около новия сезон за всеки един от трите колоса на италианския футбол. Всичко това в следващите минути на Board the Game, за да видим кой започва малко по-напред от останалите в битката за скудетото. Не забравяйте, че ако това, което правим, ви харесва, начина по който може да ни подкрепите е като харесвате нашите видеа, натискате палеца нагоре, а още повече ще ни помогнете, ако кликнете върху бутона Subscribe и станете наши последователи. Така ще ни помогнете да се приближим до целта ни от 4000 абонати, да разраснем нашата общност. Би било много хубаво и подобаващо това да се случи точно с началото на последните две от големите пет европейски първенства, именно Ла Лига и Серия, които стартират този уикенд. Зад мен на дъската ще се ориентирате цветово Милан, Интер, Ювентус, да не се сърдят феновете на бянконерите, нямаме бели магнити, те така или иначе няма да изпъкват на бялата дъска, но пък за това феновете на Юве имат черни магнити и бяло поле на дъската, на което пишем, така че могат да се радват на клубните цветове. Ще се ориентирате също бързо, че в горната половина на всяка от колоните за отборите съм написал привлечените футболисти. В долната не са всички напуснали, само значимите хора, които са напуснали. Хора с роля през миналия сезон, дали титуляри, дали влизали като резерви, но хора, които са имали дейно участие в мачовете на отборите. Не броим някакви последни дупки на кавала, както се казва, някакви дълбоки резерви. Те нямат особено значение за такъв анализ. Трудно ми е на мен изключително, трябва да ви призная, да посоча кой е направил до момента по-силно трансферно лято. Да, всеобщото мнение знам какво е. Ювентус. Защо? Защото имаме Филип Костич. Тепърва трябва да бъде официализирана сделката категорично, но вероятно докато пуснем видеото това може да се е случило. За около 17-18 милиона евро един чудесен флангови футболист отляво, който може да играе и като бек, и като халфбек, и като крило, ако искате, дори като атакуващ ляв нападател в схема с трима атакуващи играчи. Също напълно възможно, така че качествено попълнение. Бремер беше отмъкнат под носа на Интер за 41 милиона, след малко ще ви кажа защо, ако не сте разбрали. Пол Погба се завръща като свободен агент. Анхел Ди Мария също взет като свободен агент. Така че като имена Ювентус изглежда се е справил страхотно, но оттам насетне трябва да прибавим напускащите, защото това също са важни промени. Много често ги забравяме. Но Ювентус е напуснат от Дибала. Може последните сезони да не е бил сензационен, но дори през миналия стана голмайстор на отбора, игра в 39 мача. Ако не се лъжа, Дибала си имаше своето влияние върху играта на Юве. Киелини. Окей, много контузии през миналия сезон, дори през по-миналия, все пак обаче един от лидерите на Ювентус в новата история на клуба за страхотните триумфи в последното десетилетие и повече. Така че това е важно отсъствие от съвлекаемата, най-вече като поведение, като атмосфера, говорим за лидер. Бернардески взе участие в доста мачове, макар че той като играеше, все едно не играеше доста на моменти и не направи нищо специално. И Далихт, който си изнесе много мачове през миналия сезон. Тоест, той е бил част от състава и сега на него трябва да му се намери заместник. Ясно е, че това ще бъде Глейсон Бремер. Погледнато в горната част, Ювентус наистина е успял да направи чудесна селекция, но за мен остава въпрос защо фокуса продължава да бъде върху халфовата линия и нападението, а не се привлича, например, още един централен защитник. Ако премина към Милан, ще си остава Интер за последно. Виждаме много скромна колонка. Декет е Лар от Брюш, качествен атакуващ полузащитник, вариативен, може да играе на доста позиции и това след малко при съставите, 32 милиона евро. Ориги като свободен агент в подкрепа на нападението, поне докато Златан се възстанови, вероятно и след това може да излизи по кривата. И Ясин Адли, щях да го забравя за малко, той беше купен по-отдавна, сега вече е част от състава и той също може да внесе качество в предни позиции. Добавя си имената на Ботман и Ренато Санчес, които не бяха привлечени, поне за момента Ботман е ясно отиде в Нюкасъл, Ренато Санчес не е ясно, не мисля, че все още отишъл и в Пари Сен Жермен, но когато Милан трябваше да извади парите, след като беше убедил футболистите да се присъединят към проекта на Пиоли и изобщо на ръководството на русонерите, точно тогава се заговори за сделката, за смяна на собствеността и в такива моменти, знаете, нито една от двете страни не иска да вади финанси, да ги дава за трансфери, така че в този момент Малдини остана с вързани ръце. Така че
това е някакъв минус в селекцията на Милан. Минус е и, че Франки Асия си тръгна. Да, Милан го знаеше от няколко месеца, дори от половин година, че така ще се случи, че договор няма да бъде подписан, но все пак Асия имаше важна роля. Играеше на различни позиции в халфовата линия, различни функции, различни роли и сега го няма, което все пак ще бъде някакъв минус. Дори в края на сезона той имаше важна функция, важно влияние върху играта, за да може Милан да стигне до шампионската титла. Знаете колко пъти се налагаше да замества един или друг в полузащитата, докато много хора ще кажат, добре, че се отървахме от Алесио Романиоли. Така че при Милан няма кой знае колко неща за обсъждане. Много хора ще кажат, ми да, тя селекцията е провал, с нищо особено не се е надградило. Да, но има много хора в Италия, най-вече експерти и бивши футболисти, които в последните дни чета и те са много прави в това. Казват, окей, Милан не ни впечатлява като направени трансфери, привлечени футболисти, но Милан запази ядрото си, запази играчите, които спечелиха скудетото, с изключение на Кесие, запази тази сплав, така че отборът ще бъде същия с малки подкрепления и това понякога не е лошо. И те предупреждават именно големите фаворити на букмекерите Ювентус и Интер, че Милан едно, че е шампион, но и точно заради това, че състава беше запазен, изобщо не бива да бъде подценяван. Аз съм напълно съгласен с едно такова мнение. Да, не можем да кажем, Милан има най-силното трансферно лято, но това не е някакъв огромен минус, пък от друга страна. Не е и такъв, какъвто вярвам много хора си го представят. При Интер виждаме доста голямо текучество, сериозна активност. Лукако върнат под найем от Челси срещу 8 милиона евро. Първоначално през този сезон на Слани в халфовата линия и Беланова на крилото също ще бъдат под найем срещу 4 милиона и 3 милиона. Тоест Ювентус харчи най-много, пък има още пари от Делихт, така че тепърва Юве вероятно ще има допълнителна активност сред трансферите. Свободни агенти им Хитариан и Унана, като Унана с развитие на сезона може би ще измести Хандановича от първото място, от титулярното за вратата, но имаме и важни напуснали играчи, най-вече Иван Перишич, ключова фигура в последните два сезона и в шампионския с 19-тото скудето. Алексис Санчес и Видал може и да не бяха постоянни титуляри, но Санчес кара важни голове, знаете, осигури там дори трофей Суперкупата на Италия. Видал имаше своите включвания, Ранокия винаги беше някакъв вариант за запълване на дупка в защита, сега отиде в Монца, Весино потегля към Лацио, той така и не игра в последните сезони, така че неговото значение не е особено сериозно. Написал съм името на Дибала, защото много хора останаха озадачени. Всичко изглеждаше сигурно, че Дибала ще играе в Интер. Има повече информация за самия Дибала в едно видео, което специално направихме за него и Ди Мария като някакво сравнение, кой ще бъде по-успешен, може да го откриете на канала. Но Дибала в крайна сметка не се присъедини към неразурите, защото Алексис Санчес така и не си тръгваше, неговия договор така и не беше разтрогван. Иначе идеалното меркато, написал съм името на Шкриньер, не защото ще напуска или е напуснал, а защото идеалното меркато ще да бъде той да бъде продаден на ПСЖ, Бремер да бъде взет от Торино, Дибала да дойде и никой от нападението, съответно ако и Лукако беше дошъл при такова положение, и Лаутаро да не бъде продаден, и тогава това ще да бъде идеалното трансферно лято и да кажем Джеко да си тръгне. Но за Интер не се получи, но причината основно Дибала да дойде, както и Марота сподели, когато Дибала вече натискаше да си търси клуб и отиде в Рома, все още Алексис Санчес беше в Интер с голяма заплата. Интер явно не е бил сигурен, че ще стигне до положителна развръзка и затова Дибала се явяваше ненужен. Но като погледнем все пак и че Перишич го няма, Санчес си Видал, състава на Интер в някаква степен се свива като хора с основна роля, които могат да поемат отговорност във важен момент, от друга обаче достатъчно много привлечени футболисти. И аз все още не мога да кажа кой е направил по-добро трансферно лято. Мисля, че ви очертах плюсовете и минуси във всяка, плюсовете и минусите във всяка селекция. Се надявам, че сега ще се поизяснят нещата, когато погледнем съставите. Поред на номерата започваме с състава на Милан. Като го погледнем, човек може би веднага би си казал, че трудно може да определи една зона в състава на русонерите, за която да се каже, че е невероятно силна, че е феноменална и може да чрез нея да бъде смачкан всеки един съперник. Да, много хора ще кажат, е виж в ляво, където си направил стрелките, Тео Ернандес и ляво, разбира се. Те са страхотни, често ляво влиза навътре, Ернандес си шари по крилото с невероятните спринтове, влиза понякога навътре, дриблирайки, знаем какви са неговите умения и какво предлага, но оттам насетне не можем да определим, да кажем, само нападението, халфовете или защитата на Милан, че са изключителни, неповторими и нямат конкуренция в серия. Но не ме разбирате погрешно, това не е минус. Видяхме през миналия сезон, че силата на Милан именно в отбора, в добрата защита, малкото допуснати голове, правилната подредба. Да, на моменти атаките не са достатъчно добри, най-вече като завършващ удари, като брой на отбелязани попадения, но вижте сега с Адли, Декетелар и Ориги как се променят нещата, защото Адли обича да играе център ляво или зад нападателя или в ляво, поне аз там съм го виждал. Декетелар пък съм го виждал както зад нападателя и той има със сигурност уменията, поне някакви умения и за нападател, така че когато играе на такава позиция, той често ще може да влизи в наказателното поле. И ако имаме предвид, например, влизането на ляво навътре, който също може да помогне
проявите на Тео Ернандес. Милан често може отляво да атакува, да насища наказателното поле и пък когато дръпне защитата в тази част, може веднага да насочва атаките от другата страна. Декетелар може да играе и като дясно крило, предполагам, и като ляво също. Тук не съм го написал, макар че съществува варианта в дадена ситуация, дори при някакви ротации по време на мача, Декетелар да остава като централен нападател. Просто и той и Адли са много разнообразни и имат умения във всяка една зона от последната третина на игрището. Ориги за момента го слагам само като възможност за централен нападател, но мисля, че и той може да се изтегля по крилата. Но отляво имаме Леао, Мребич би трябвало все пак там, мисля, се чувства най-добре, затова съм го сложил тук. Вероятно ще има на моменти ролята на титуляр. Жиру, Ориги, Златан, когато е възстановен, Лазетич, не знам доколко ще играе при толкова много офанзивни футболисти. Все още Брим Диаз в състава и би трябвало да продължи да има своята функция. Анте Ребич може да играе зад нападателя, в дясно остават познатите Салемакерс и Месиас, но вярвам, че точно тук Декетелар ще бъде налаган, защото това е проблемната зона за Милан, видя си през миналия сезон много пъти. Оттам насетне не можем да открием някакви специални промени. Тонали, Крунич, на мен ми се иска да виждаме побега по-често, тъй като той направи страхотни последни два сезона в други тимове от серия А. В Торино блестеше през миналия сезон и ми направи много добро впечатление. Крунич вече няма да има много работа напред, си мисля. Така че по-скоро ще бъде подкрепа на Тонали или на Пеннесер, ако него го няма. Бакайоко, разбира се, също е вариант за халфата линия в отбрана. Отляво са Ернандес и Бало Торе. Томори и Гавия, Калулу и тук не е Гавия, разбира се, тук е Кяер. Хоп, ето вече е Кяер. Калулу и Кяер имаме тук. Вярвам, че Кяер, докато понатрупа достатъчно добра физическа подготовка, Калулу ще продължава да бъде партньор на Томори, защото и двамата показаха много добро разбирателство. Калабре и Флоренци от другата страна, след като Флоренци беше задържан за постоянно и на вратата Менян заедно с две добри опции за резервата, Тарушано и Антонио Миранте. Така че за мен продължава силата на Милан да бъде в отбора, така ще бъде и през новия сезон. И разбира се, тук на мен ще се проявяват звезди като Тео Ернандес, като Жиру, разбира се, като Леао, вероятно Златан, когато отново бъде на терена. Тонали знаехме, че има своите избухвания на моменти с важни попадения през миналия сезон. Но състава на Милан, да, много хора ще кажат, нищо особено като футболисти, няма нещо грандиозно. Да, но Милан е шампион и точно по този начин с задружните единни действия стигна до сходетото, така че няма как този отбор отново да бъде подценен, поне не би трябвало. Щях да забравя, докато някой не е попитал, а Наполи къде са, къде ги слагаш, Рома, сега трите колоса, какво става с неаполитанците? Моля ви се, за този момент по никакъв начин не ги слагам в битката за титлата. За мен това е невъзможно, предвид всички напуснали, предвид тази масова селекция, която сега се прави една седмица преди началото на сезона. Просто не виждам как Наполи може да влезе в борба за скудетото, поне този сезон. Хайде следващи вече отделна работа, но за сега аз не ги пиша нито сред претендентите дори за титулата. Пък това си е на моя отговорност. Ако стане нещо различно, ще бъде много интересно и изненадващо и аз винаги бих си признал подобна грешка. Както и да е, продължаваме с Интер. Да ви кажа, ако трябва да бъдем максимално честни, не мисля, че състава на Интер е по-силен, да кажем, от миналия сезон. И въпреки това, като единици, когато на хартия човек си напише нещата и сега докато пише футболистите, ами Интер си остава фаворит. Интер остава с предимство. Още повече, ако гледаме титулярната единесторка. Ако всички са здрави или има малко контузии, Интер разполага с най-силните титулярни 11 в сравнение с Милан и с Ювентус. В момента говорим като единици, които изпъкват. Надявам се, че ме разбирате правилно. Започваме от вратата, където Ханданович май е въпрос на време да бъде изместен от Унана, предвид, че Ханданович прави все повече грешки, допуска все по-леки голове. Феновете на Интер го знаят. В отбрана на мен ми липсва една фигура, затова и казах, че Раноки е добре, че пълнеше дупки. Бастони, Дефрай, Шкринер са си стандартните трима. Отляво както Дармиан, така и Димарко могат да застават като лявостоящи централни бранители в тройката. Дармиан може да играе и в дясно, но тук най-често подкреплението, ако Шкринер не е на терена, е Дамброзио. Шкринер може да играе и в средата, защото там за сега като основна опция остава Дефрай, но е нужен поне още един човек. Шкринер, доколкото разбрах от добре осведомени източници, защото не помня много добре, през миналия сезон му се е случвало 2-3-4 пъти да изпълнява тази роля. Така че да приемем, че Дармиан може от двете страни да се върти, той играе буквално навсякъде в защитата и е много полезен на такава гледна точка. И Димарко, като сложим тук, да кажем, че Интер ще се оправи дори само с толкова централни защитници. В средата нещата са ясни, макар че освен Барела и Брозович, останалите две опции в момента изглеждат компромисни. Да, Аслани е млад талант за бъдещето, качествен футболист,
но не може да се каже, че в първият сезон в Интер той трябва да бъде нагърмен с невероятни отговорности, а Галердини си остава човек, който пълни дупки. Както ще застава понякога на тази позиция, така и на тази на Брозович, когато е нужно някой измежду Барела и Брозович да получава почивка. По крилата за сега всичко изглежда ясно. Дъмфрис изглежда, че ще остане в отбора. Беланова е привлечен от Каляри като негово подкрепление. Аз много харесвам този футболист, обърнете му внимание, ако до сега не сте го гледали. От другата страна Перишич го няма, но пък там е Робин Госенс и Димарко. Димарко миналия сезон често бе използван точно тук в центъра на отбраната. Сега вероятно далеч повече ще бъде на крилото, каквато и стандартната му роля, такава и характеристиката му. Хакан Чалханулу и Хенрик Мхитарян като двойка варианти за позицията на атакуващия полузащитник. Мхитарян може да застава, разбира се, и в средата, и за Чалханулу това важи. Тоест, всеки един от тези футболисти общо взето може да се върти, но най-вече Мхитарян ще е такъв, който ще бъде разпределен там, където има нужда, както и Галердини, защото все пак е вече по-възрастен на години, все още обаче класен, ако е здрав. В нападение имаме две двойки, Лукако и Лаутария, тази, която ще гледаме най-често, Джеко и Хоакин, Корея е другата. Така че като имена, може да виждате в сравнение с състава на Милан да нямаме по 4 опции на позиция и нещо подобно, но все още Инзаги има играчи, които може да развърта на различни позиции, да има някаква вариативност и наистина като единици за мен Интер си остава най-гръмко изглеждащия отбор. Но както видяхме през миналия сезон, това не ти печели скудето. И така, първо нещо, което трябва да знаете около състава на Ювентус. Това, което съм написал в дъската, е в идеален вариант, когато всички основни футболисти, изобщо всички играчи, на които разчита Макс Алегри, са здрави. А за началото на сезона това изобщо няма да бъде така. Поставил съм отново формацията 4-3-3, в защита за Ювентус тя 4-4-2, както знаем. Но понеже винаги гледам да опонирам на себе си, започнах видеото около селекцията, казвайки ви, че Ювентус много силно се нуждае от още един централен защитник. Обаче се замислих върху нещо друго. Вземайки предвид, че Филип Костич с най-добрата си роля, тази негова функция се намира именно на позицията халфбек, която ние намираме винаги в постройка с трима централни бранители. Знам, че Квадрадо също там може да бъде много полезен. Дори ако искате в такава позиция, Федерико Кьеза, като се възстанови, може да бъде полезен. Хайде да не стигаме чак до Анхел Ди Мария. Но като се замислих, че Александро и Данило не веднъж и два пъти за Алегри пък изобщо са играли като външно стоящи централни защитници в тройка, дали пък Алегри не замисля да се върне към тази формация с трима централни бранители, защото той сега разполага с Бремер и Бонучи като титулярна двойка, ако приемем, че е такава схемата, винаги неубедителния Рогани, или хайде да кажем в 90% от случаите, и неопитния на ниво серия Гати, който през миналия сезон бе в серия Б, иначе момче с качество, ако не се лъжа, е на 24 години. Но ако прибавим към тях Александро и Данило, които могат да бъдат въртяни в зависимост от постройката къде ще играят, тогава изведнъж Юве матч се окаже с достатъчно много опции за центъра на защитата. И ако сложим Костич тук, заедно с Дешилио, например, или да кажем, че в някой матч, ако Данило е дясно стоящ централен бранител в тройка, тогава Александро ще може да си играе в ляво, нали така? Не е нужно и двамата по едно и също време да бъдат там. Но от другата страна, Квадрадо като десен бек, някакси може би Алегри има как да завърти формацията дори с настоящите си футболисти. Казвам го, защото винаги трябва да разгледаме максимално много гледни точки. И това със сигурност е една от тях. Имаме и Лука Пелегрини, аз съм си го написал тук да не го забравя. Не го слагам никъде, но той все още е в състава и може да бъде опция, дали отляво или отдясно на отбраната. Така че кой знае, може би Алегри няма да взима още бранители с Чесни и Перини, иначе на вратата, дори с Чесни също с контузия няма да започне сезона. В средата на терена, в идеалния вариант Погба, Лукатели и Закария може би, или Маккени, когато се възстанови. Имаме млади играчи като Ровела, но хайде той вече с повече мачове в серия и може да бъде използван по-смело. Имаме Фаджоли, Мирети, това са хора, които надали ще имат толкова сериозна роля, поне в развитие на сезона в началото, кой знае. Поставил съм въпросителен знак за Рабио, нямам представа какво става там, ще ходи ли в Юнайтед, на мен не ми се иска, ще си остане ли в Ювентус, вероятно това не им се иска на феновете на Юве. Но нямам точна идея как ще се развият нещата. И все пак, ако Закария е здрав, с Лукатели, Маккени и Погба, и Ровела, ако остане в отбора, петима за три позиции, може би ще са достатъчни за целия сезон. В нападение е ясно, че вариантите са много, освен в центъра Влахович, Мойс Кийн, който все пак може да бъде и покривата някъде, Кайо Жорже също може да бъде централен нападател, но Влахович е основният такъв. Оттам насетне Костич може да играе отляво, или поне в началото на сезона, докато Кеза не се възстанови още 2-3 месеца, Костич би трябвало да бъде вляво, ако формацията е такава, Ди Мария да бъде вдясно. Иначе е ясно, че когато Кеза се възстанови, вероятно той ще си дойде на своята позиция, а пък Ди Мария ще се прехвърли отляво или ще е обратното, те първо ще разберем. Марлия Ке също е някакъв вариант. Поставил съм и Квадрадо, който винаги е вариант за нападението, но това към момента са опциите, които виждам в атаката на Ювентус. И ако при Интер си мислех, че май най-важното е, че халфовата линия и защитата беше запазена и там няма сериозни промени, т.е. това ядро
което все пак е важно и за спиране на атаките и за тяхното изграждане, ако това ядро е запазено. При Юве, колкото и да изглежда странно, сега трябва да кажем, че по-силната страна в играта на Ювентус би трябвало да бъде нападението. Вече и Костич като е привлечен, с Влахович, с Киеза, с Ди Мария, но говорим в идеален вариант. С Попазът гърба им, Локатели също, дефанзивен халф, но с добри функции в атака, също Закария с добри включвания в нападение. Така че май Юве, колкото и парадоксално да ще трябва да се фокусира върху нападението през новия сезон под ръководството на Макс Алегри, но и да видим дали няма да има още наистина входящи трансфери при старата госпожа. Буквално по няколко думи за треньорите. Написал съм на дъската нещата, които първосигнално ми изникват в съзнанието като плюсове и минуси за тримата треньори. Ако започнем от Пиоли, за мен той е добър тактик, добър стратег, успя да групира отбора, особено в защита да го подреди страхотно и за това бяха допуснати малко голова и Милан спечели не малко мачове с по един гол разлика, но си прибираше по 3 точки и стигна до 19-то, с което изравнявайки Интер в това отношение. И за мен той е много добър мотиватор, защото успява с своето поведение някакси да успокоява играчите, да им дъхва някаква увереност и тима да продължава напред. Но от друга страна, бих ви казал, че за мен Стефано Пиоли е прекалено добър човек. От гледна точка на ситуация, в която евентуално ще се стигне до сериозна криза. Сега някой ще каже, те Милан имаха проблеми миналия сезон. Там едни загуби от Фиорентина, после от Сасуоло вкъщи и така нататък, но бързо резултатите се подобриха. Тоест Пиоли не е изпадал в такава ситуация с дълга серия от слаби резултати и не знам дали в такъв момент той вече е подходящия характер, има подходящата аура, за да извади отбора от такъв момент. Но пък за това състава разполага с опитни играчи, като Ибрахимович, Джиру и така нататък, които могат да помогнат в това отношение. Аз лично много давно съм казал, че харесвам Пиоли. Той разви кариерата си, продължи по пътя си, въпреки че Интер го отхвърли, в други клубове не беше прият много добре и в Лацио не му беше даден кой знае какъв шанс. Хубаво е да не объркам името на Макс Алегри. Ще си добавя едно Р в движение. Също така в Фиорентина пък вече му потръгна и ето че в Милан също, след като за малко да си тръгне да бъде назначен Рангник, беше оставен и той си постигна успеха. При Симоне Инзаги като плюсове поставям това, че той е разнообразен, може да поставя отбора в различни постройки, Флацио го показа пък дори в Интер. Той действа също приятелски с играчите и колкото и банално да е, умее да извлича максимума, дори от поне от тези, от които не се очаква толкова много, то успява да ги изведе на едно различно равнище, така че той все още го има това отношение, буквално все едно е част от отбора, все едно е футболист и това мисля, че помага на играчите и аз продължавам да харесвам, че той е толкова емоционален, експресивен по критичнината. Знам, че има хора, които казват, той е какво там скача, вика, крещи ръкомаха, нека си ръководи отбора, си гледа матча, той не е играч, не е фен, но Инзаги е такъв и на мен ни допада това негово поведение, но за мен голям минус, окей, пак е клиширано, но това е напрежението, защото миналия сезон двете купи му оправиха нещата, само че сега титлата е задължителна. Поне според мен с този състав, предвид, че Милан не е направил невероятни попълнения, Ювентус започва сезона с доста проблеми, с контузени, просто от Инзаги вече се очаква титлата с този състав, защото не е ясно дали през следващото лято състава ще бъде запазен. Договорът на Дефрай стича, се сещам, найма на Лукако ще приключи. Има и други неща. Шкринер може да бъде продаден. Така че не е ясно дали той състав ще се запази отвъд този сезон и от Инзаги се изисква титлата. Ами съжалявам да не ми се седат феновете на Юве, но около Алегри имам най-много резерви. По принцип много харесвам това, че той е вариативен с постройките. В предишни си престой начало на Ювентус, аз лично дори съм коментирал мачове, в които той променял схемата 3 или 4 пъти по време на мач, което е супер сложно. Да научиш отбора да играе така, да реагира във всяка една ситуация с различна постройка, това е адски сложно. И Алегри го умее. Той също е чудесен стратег. Сега много хора, които са привърженици на Ювентус, ще кажат, те големия стратег, 1-0 и пазим резултата. Ами да, но той си има своите виждания и ги спазва. Спрямо развоя на матча, той има планове в главата си, знае какво трябва да направи. И най-вече дисциплината, която налага чисто тактически, пък и като поведение от своите футболисти. Но дисциплината, точно това, че иска да вижда такава, преминаваме към неговия характер, който в сравнение с останалите двама така по-хрисими, по-добрички, Симоне Инзаги и Стефано Пиоли, Алегри е много по-твърдия, много по-агресивния. И всичко това често води до конфликти. Знаем с негови футболисти, знаем колко пъти се прибира бесен в съблекалнията, крещи още по игрището по своите футболисти, недоволства и това не винаги влияе мотивационно. Не е в наши дни. Преди 30 години във футбол сигурно това е бил добър подход. Но не и сега. Затова аз оставам с най-много резерви около него, но пък видяхме, че в края на миналия сезон Алегри успя лека по лека да вдигне отбора, да го накара да играе както така, както самия той иска. И да видим дали сега, ако се справи в началото на сезона и няма много поражения заради проблемите с контузани, дали все пак Алегри няма се окаже отново пък и шампион, кой знае. Обещах ви за финал набързо да очертаем някои въпроси и продължавайки логично от темата Ювентус, вижте контузените. Погба, Киеза, Макени, Кайл Жорже, Аке, Чесни,
Пък дори видях, че Майер Рабио е контузен, не знам дали не забравям някого. Ами, при толкова много играчи с травми, сезона за Ювентус може да се окаже, поне старта му, говорим за старта на сезона, може да се окаже труден. Затова задавам въпроса, как Ювентус ще започне, ще губи ли точки, както беше в началото на миналия сезон, защото помните, в даден момент разликата, ако не се лъжа, преди второто дерби Италия в Торино, беше 7 точки между лидера и Ювентус, и ако Юве не беше губил толкова точки в началото на шампионата, тогава ще си бъде в битката за титлата, дори до края на сезона. Така че нека нито да даваме прекалено голямо значение на първите 3, 4, 5, 6 мача, но нека и не ги подценяваме, че те тотално нямат такова. В края на сезона гледаш къде си загубил точки, Ювентус пропиля много именно в тази фаза в миналото първенство. И да не забравяме, никак не малко промени има в състава. Видяхте колко футболисти тръгват, идват, а вероятно ще дойдат още нови. Ще видим до края на трансферния период. Така че това не винаги води до толкова плавен преход и не винаги толкова бързо състава успява да играе така, както иска треньора и да постига резултати. Поглеждайки към шампиона Милан, задаваме въпроса, възможно ли е още едно чудо. Така кръстихме и видеото за Милан, което направихме с колегата Валери Генов преди няколко месеца, защото предвид съставите на другите два гранта, си беше чудо, че Милан стигна до титлата. Сега ще бъде по-трудно. Унази максима, че титла се печели лесно, но се защитава два пъти по-трудно, не е случайна, така че ще може ли Милан да го направи. Има ли още за извличане от тези играчи? Казваме, Пиоли взима максимума, прави от уж не чак толкова качествен играч, страхотен отбор, печели титлата. Има ли обаче още какво да вземе от тях? И може да се разчита, че отново Ювентус и Интер ще допускат толкова много грешки. Може да се разчита, че пак Интер ще се издъни с Болония там с онази безумна грешка на Радо. И това остава като въпрос. Ще успее ли, ако Милан има сериозни съперници, Юве Интер с повече успехи и по-малко грешки да ги надмине. И стигаме до Интер, винаги въпросителна сега около Ханданович, в какъв момент евентуално той ще се окаже зад Онана, ще продължи ли да бъде титуляр, ще допуска ли грешки и много голове, защото Интер и през миналия сезон вкара много голове в нападение, затова съм написал, че то беше резултат на над 100 попадения. А сега с Ромело Лукако би трябвало бройката, кой знае, може би и да се увеличи, ще успее ли той отново да се впише в серия А, да продължи там, откъдето беше завършил при предишния си престой. Това са все важни въпроси и при Интер пак има въпрос за бавното начало. Миналия сезон до 13-14 кръг Интер изоставаше, успя след това с 6 поредни победи да стигне до първата позиция след края на първата половина на шампионата, но Интер поне за сега в контролите показва, че не се намира в най-добрата форма и не може да си позволи още на такова бавно начало. Така че накрая правя моето заключение, който иска да го разбира, който иска да се сърди, няма никакво значение. Правя заключението, че за мен дори Милан може да започне най-силно от трите отбора, защото сякаш има най-малко промени, няма проблеми с контузени, но хайде да кажем, че Милан и Интер ще бъдат общо взето на едно и също равнище на старта. Вярвам, че Ювентус може да има проблеми на старта, а вече в един идеален свят, ако повечето футболисти са здрави в трите състава, би трябвало все пак Интер и Юве да бъдат в основна битка за титлата, но не вярвам, че и Милан ще изостава много. Това става дума за края на сезона. В началото обаче очаквам, че Ювентус ще бъде малко зад тези два отбора и ако Интер наистина не е и чисто физически на нужното равнище, може би дори Милан отново ще започне като шампион по-силно и след това, кое знае, може да мине под останалите отбори. Кажете ни вашето мнение, кой ще стартира по-силно, кой е вашия шампион в края на сезона, т.е. първи в крайното класиране. Ако видеото ви е допаднало, не забравяйте да го харесате, да го коментирате по темата серия, да го споделяте и станете наши абонати, ако считате, че си заслужава до нови срещи на Борда Гейм.